Гледате Европа сутрин на Възкресение Христово, 10 минути след 9. На телефонната ни линия е Божана Апостолова. Тя е сред най-талантливите, най-обичаните писатели, поети у нас. Тя е сред онези, които дават трибуна на млади таланти. Издава български автори от 1989 година насам, когато основава издателство Жанет 45. Добро утро, госпожо Апостолова, Христос Воскрес! Добро утро на всички християни, честито Рождество, много светлина, много слънце в душите им и дано най-сетне, като сме си вкъщи, ще замислим за българския характер, който, уви, носи и нашата съдба. А съдбата на българина е обрасла с една вечна тъга. Като казвате българският характер, имате предвид някаква особеност в нашия характер, в нашата народопсихология, която ни кара да успяваме да преминаваме през трудностите или да устояваме на тях, или? Ами, не ние минаваме през трудностите, но то е едно минаване, което нищо не ни носи на практика. Защото аз вече си свърла телевизора, тъй като тия дни се разболях от коронавирус, от слушане за коронавирус. То е едни и същи неща се повтарят като на малоумни. Мийте си ръцете, стойте си вкъщи. На ден ги чувам по 20 пъти, ако работи телевизора. И това не прави българина по-убеден, че трябва наистина да прояви характер, да си остане вкъщи и да даде на хората около него всичко това, което те искат. Какво иска човека? Едно единствено нещо. Любов. Любовта е тази, която възпитава. Любов към внучката, към сина, към хората около тебе. Любов. А ние най-много протестираме, на което казваме отстояване. Какво отстояваме? Какво отстояваме? Аз мисля, например, че Господ ни изпрати коронавируса, за да ни подсети, че не е правомерен живота ни, че живота ни не е изпълнен с онова, което са завещали и за което се заборили толкова години, хиляди нашите деди. Ами не е това живота ни. Вие мислите ли, че днес българинът е достатъчно отговорен? Не. Защо? Не мисля, че българинът днес е достатъчно отговорен, защото ако беше отговорен, нямаше да потегли пред лицето ми Йорданка Фандъкова, която вика, какво сега? Си разменяме вирус или тръгнали София пак за Банско. Когато Банско вече уж е поизчистено от коронавирус. Просто нямаме онази сила и устойчивост на духа, с която да си кажем, ще го направя, защото го правя за децата си, правя го за родителите си, правя го за близките си. Но не, качва се на колата, няколко колела отгоре, агнето, вътре в багажника доматите и марулите и тръгва. Къде тръгва? Тръгва в сърцето на коронавируса, защото той не знае къде му е сърцето. Явно тръгва да го търси. Софри, това не мога да го нарека отговорност.
Отговорност е, ако всички ние сме проумяли неистовото говорене на генерал Мутафчийски и благо го казва, аз до сега щях да съм се изнервила. Нямаше да бъда толкова блага. Ето аз не дойдох до София и показвате моя снимка. Ами какво да дойда до София за едно интервю, ще разболея всеки, който видя по пътя си, ако аз съм носител на вируса. Благодаря за това, по-добре, че вие сте отговорна. По-добре да ощетим зрителите, който не ме е навиждал на живо, мен ме позна много народ, ще ме гледа на снимка и ние с вас ще си говорим, защото трябва да проумеем както ние самите, така и хората, които ни слушат, една проста истина. Истината за онази отговорност, която дава блага, дава сила на душите ни. Помня, като учих старобългарски, че от онова време още, моето студентско, кога е писано Евангелие, кога го е имало този език, помня тази сутрин, дори се събудих с него, тогда шет адина тобою на десенте, нарицаема Юда Искариотски, карчиерум рече, «Що хощите мне дати, и аз вам ее предаст, а ни пъставише ни му 30 сребърник, и оттоли искаше подобна времени да я предаст». Ето за 30 сребърника Юда е готов да го предаде. Мислите ли, че сега между нас няма толкова много юди, които са готови за по-малко от 30 сребърника да го предадат? Какво е спасението, според вас, госпожа Апостолова? Може ли книгите да се окажат спасение за нас? Спасението е със собствените ни очи. Да можем да се вглеждаме не само в околните, а най-напред в себе си. Да слизаме все по-навътре в себе си, да търсим полярния ни живот. Ние веднъж сме добри, веднъж сме лоши. А що се отнася до книгите? На мен всичко са ми дали книгите. Но напоследък малко започвам да се обърквам от същите тези книги. Защо? Тези дни получавам, понеже сина ми ме е затворил вкъщи, каза, няма да ходиш на работа, ще си, няма да посрещаш гости, искам жива майка. И аз ми носи шофьора ми и ги оставя на стълбите ръкописи. И точно от тия дни прочетох няколко изключителни ръкописа. На Бойка Асьова, роден на Великден. Тя обича Възраждането, много от книгите аз съм издала. Девет. Пише за Възраждането, пише за... Дори гайтаните им описва с една блага. Много е талантлива тая жена. Дано българския читател сега до седмица ще издам книгата и обърне нужното внимание. Чета новия роман на Георги Господинов, в който главен герой е отново Галстин и казва се Време убежище,
И страшно много подхожда сега на нашето време. Тя също, сина ми е бърза да я пусне, защото ма няма там, да извъртим и хората да могат да се зарадват на Георги Господинов. 350 стихотворения получих от Георги Борисов и даже го Кодоша, викам, Жоро, ти си колега издател. Нали знаете, че като види човек 350 стихотворения в един, блестящи му са стиховете, в един том, той ще го побутне. Как ще чете толкова много стихове? Но Жоро е решил, избрал си е най-хубавото, прибавил е и малко нови и предлага книга за завиждане. Толкова е хубава. Можете ли всяко време, като си, като дръпнеш книжката към себе си и можеш да прочетеш нещо. Аз се улавям, че напоследък така дърпам книжката «Бележки за забравяне» на Иван Куликов, която не е повече от 100 страници. Изцяло е правена, рисувана е от него. С такава любов е подготвил и аз мисля, че всеки трябва да я прочете, а вътре има толкова много сентенции, които целият си съзнателен живот не може да родим. Ей, сега я отварям, тя е пред мен. За всичко има толкова много информация, че вече нищо не ме интересува. Май и аз започнах с подобна мисъл, че съм уморена, отчетена, уморена, но завидно хубави книги има. Госпожа Апостолова. Книгата, тя излезе много скоро на Русана Бардарска, едно сравнително младо момиче, което живееше в България. Даже беше женен за един от художниците на издат, беше женена. Със сигурност зрителите ни ще се интересуват от всички книги, които изброихте. Може ли, тъй като имаме около 2 минутки, да ни кажете какви са вашите най-ценни спомени или може би традициите, които спазвате на Великден? Вие имате и внучка, която носи вашето име Божана. Моята внучка Божана, за нея направих това, което смятах, посветих и детска поредица Малката Божана. Една от най-успешните. Последната книжка излезе преди месец. Тя се нарича Малката Божана и Божанчето и любовта на лебедите. Те са в Павелско. Там строих на времето един конак. Много исках с трите красиви къщи, които построих в Павелско, да се гордеят българите, защото едната е с елементи от Балабанова къща, другата от Агушеви конац, третата Тревненска и са вързани с един огромен чердак, който е чисто родопски. Селото ги е нарекло Божанини конаци. Аз си спомням това, към което апелирам всички българи. Тук каквото и да се докоснете, правете го така. И че когато умирате, да се радвате, че сте го оставили. Сина ми, внучката ми, сина великолепната Яна с наками са там. Аз съм в къщата ни в Пловдив. Благодаря ви много. Това е чудесен завършек на нашето интервю, макар че беше по телефона този път. Бъдете здрава. Пожелавам ви и се пазете. Божана Апостолова на нашата телефонна линия. Останете сега с Европа. Сутрин продължаваме.